Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което срещаме изкуство, бизнес и спорт в един триъгълник с общ сбор на аглите 180 градуса. И винаги много се радваме, когато в един ъгъл стои изкуството, защото днес на гости ни е Рикардо Рей, който е аниматор, но не на деца, художник, а също така част от графити културата. Да. Много ни е приятно да те видим днес тук при нашето студио. Здравейте. Здрасти, как се обучава един аниматор в България? Надвис има силна школа, много хора знаят за това, но какви са твоите наблюдения по образованието по анимация, така да кажа? Ами, като започнем от Надвис, реално аз съм завършил там. И общо взето, самата специалност, може би, ако има свежи хора там, които вземат специалността в ръце, защото малко ли много тя малко е назад за времето си. Технологично ли имаш предвид? Да. Например, има преподавател в този университет, който, например, помага за дигиталната част на нещата и така. Това ти да си поне до някаква степен конкурентоспособен. Но поне моето наблюдение за последните години нивото е рязко надолу, а не трябва. Защото в момента след тази ситуация, която стана миналата година и сега, анимацията много повече се развива и всичко, което е визуално. Говорим motion графика, инфографика, уебсайтове, телефоните, които нон-стоп скролваме, са заринати от това нещо, така че... Да обясним на нашите зрители все пак каква е разликата между класическата анимация, която така иначе се изучава в Надвис, и това, което в момента се използва като технология и като стил на работа. Ами, принципно, то е хубаво да се хваща това, което е от класическата анимация, всъщност тайминга и най-вече отстоянията за този тайминг. Ето това беше тайминг, това, което се случи. Защото когато се научиш по класически начин да правиш нещата, тогава какъвто и софтуер, независимо дали е 2D или 3D, той стъпва на това ниво, на тайминга. Това е малко по-простичко, само дай два примера с две анимации, някоя, която всички са гледали, да кажем стария, първия цар лъв. Нали, това е класическа анимация. Това е 2D класическа. А нещо, което е ново, за да сравнят хората, които не са вътре в занаята, нещо, което е ново и сме гледали, да кажем, Pixar филмите. Да, но да. Pixar филмите, Pixar по принцип са толкова добро студио и правят хит след хит, точно заради тази причина, че те вкарват хем 2D анимацията и 3D, което те развиват. Защото те са първите в света, които развиват 3D анимацията. Да кажем, че 3D анимацията е тази за електронните игри. Примерно компютърната анимация е това, което е 3D анимация. Да. За да могат да си го представят хората, които... Точно, да. Така. Например, класическата е frame by frame, рисуване, всеки кадър, рисунка след рисунка, 2-4 рисунки. Дисни, всички стари филмчета, точно, детските спомени, които имаме, рисувана, хубава класическа анимация. Да. Дори ако трябва да, например, да захвана в по-модерния свят, защото всички хора със сигурност поне един път в живота с... чули клип на Gorillaz, са видяли клип на Gorillaz. И там те смесват точно 2D и 3D неща. Но там има класическа 2D анимация. И по принцип Pixar, те започват от всички, които работят в Pixar, повечето от тях идват от CalArts. Това е университета в Калифорния за анимация, които те там учат абсолютно същите неща, които се учат, независимо дали е Гоблон, това е друг университет по 2D анимация, който е в Париж и е основата за почти всички аниматори, които след време всъщност биват взети в Disney, DreamWorks или други телевизионни студия като Nickelodeon и Cartoon Network. 2D анимацията по принцип е много по-широко спектърна в TV анимациите, които са за телевизионния канал. Нали, говорим както Simpsons е 2D анимация, по класически начин правена, както всичко, което ние сме израснали, нали, да гледаме Looney Tunes и... Но това е много по-скъпата анимация, нали така? Да. Те, всъщност, както и пълнометражните филми, независимо дали е 2D или 3D, тя отнема 4 години за един пълнометражен филм. Понякога някои филми отнема дори много повече, като например Brave на Pixar. Да. Това е проект, който е отнел 12 години. 12 години? Да. За да се нарисува този филм? То не е толкова за да бъде готов, по-скоро то е в периода на разработка. Нали?
започва по един начин, нали, сценария, много от сценариите реално на Pixar започват по един начин и след 2-3 години буквално се сменя историята. Те се хващат за нещо дребно малко, което прави всъщност целият филм. И всичко това е какво ако, например, какво ако чашата имаше чувства? Mm-hmm. Всъщност това е концепцията на Pixar. Какво ако таласъмите имат чувства? И всичко това се върти на този въпрос. И всичко, което те, как да кажа, промотират, е всъщност емоцията и визуалната... Колко развърза това ръцете на твореца? Ето, виждаме, че говорим с условности някакви, че може да дадем чувства на чашата, може да използваме, работиме с типажи. Колко дава това на артиста като свобода за изразяване? Без никакъв лимит, общо взето да твориш. Всичко може да има душа, всичко може да е живо. По принцип, в такъв тип големи продукции е малко по, как да кажа, там хората, които работят, те са с вече бекграунд изграден. Uh-huh. Например, те вече ги взимат, защото те имат определен начин на работа или пък, как да кажа, имат стилистика, в която работят. И те си казват, добре, този филм, да кажем, е Рекет Ралф. На Дисни, който е всъщност това колаборация между Дисни и Пиксар. И Рекет Ралф е трябвало много от аниматорите, там имаше за видеоигрите, различните стилистики на видеоигрите. И те, например, са взимали дизайнери и аниматори, точно такива други студия, които са занимали насочено и профилирано само в такава стилистика. И да не е всичко кют, нали? И в тези, как да кажа, стилове, те просто в зависимост от проекта, върху който работят, избират определени артист. Аз винаги съм се възхищавал на аниматорите, защото ти знаеш пък моя бекграунд е игралната режисура, в която работиш с живи хора, жив сет, нали, физически. Всичко, което ти си представиш като режисьор или сценарист, трябва да го поставиш в реалността. При вас винаги ми е изглеждало все едно, няма граница. Абсолютно всичко, което на теб ти хрумне, ти можеш да го пресъздадеш на хартия. Опасно ли е това? Нож с две остриета ли е? Защото предполагам, че и този момент го има. Ами... Безброй решения. Мога да кажа, че да, има моменти, в които имаш абсолютно всичко, че можеш да направиш всичко, но понякога времето, за което трябва да го изпълниш и, например, дори бюджета в случая е много важен за това, което правиш. Защото има, да кажем, кадри, които могат да ти отнемат един ден, има кадри, които могат да ти отнемат един месец. Да ги дорисуваш. Да ги направиш така, както искаш да бъдат направени. Тук е и момента да се каже, че имам вече с новата технология, вече смесването между 2D и 3D, например, новия Spider-Man, ако сте гледали. Той стъпва на класическа 2D и комиксова анимация, например, Джак Кърби, който е, нали, кинга на комиксите, който неговата стилистика е много тясно заложена, тази 2D стилистика, в това 3D филмче. И, например, там има, как кажем, многопластови кадри, които те не могат да се направят за ден. Те са, например, има двама-трима човека, които работят по сцената, които ригват и създават персонажа, например, целия сет, след това някои от другите департаменти, които, да кажем, там имаше един офсетов ефект. Обясни какво е офсетов ефект на хората, които не се занимават с анимация. Да кажем, хората със сигурност са запознати с повече комерциалните поп-арт неща. И този ефект, например, на различните кръгчета и текстури, които са, например, както в Мерлин Монро, точно така, Анди Уорхол, да кажем, на поп. Това е защото има, този ефект се получава както и при сито печата, когато ситото има моменти, когато е запушено или на места използваш точно такъв шаблон да разпечаташ, този ефект той става понякога и несъзнателно. Той просто е като шум на това изображение. И е много интересно, защото това е станало всъщност комерциалното нещо, което ние познаваме сега като поп-арт. И всъщност тези неща, те са, както и 2D анимацията, поп-арт, всичките движения, които са в този тип изкуство,
те винаги се, как кажа, става многопластово всяка следваща година и проект. И се обогатява. Да. И сега може, ние реално, който и филм да гледаме от новите, те са винаги захващат поне, може би, 10 години назад история в изкуството. Но това могат да го видят само хора, които да кажем като мене и като някой друг, който е вече много години наред навътре в това и забелязва как понякога някой артист, защото толкова му е харесало определено нещо и той се инспирира от определен артист, го вкарва в това изкуство. Колко е важен в такъв случай стила, който използваш, технологията, която използваш за конкретната история, която искаш да разкажеш? Ами, то е много интересно. Например, Тим Бъртън има един стил, който, когато е бил студент и е кандидатствал за CalArts, са му казали, това няма как да стане. Това няма как да се хареса. Абсурд. И много от хората са казали, това не е Дисни стил. Но след години виждаме как един стил и то това Анди Уорхол го е казал. Всъщност количеството прави качеството. И според мен за един артист е много важно колкото се може повече да експериментира, да има и някои, да кажем, насоки, като да има любим артист, който да следва или да се инспирира от определено течение, но да гледа колкото се може да го бута. Да го бута с една идея напред, да го развива. По-скоро в един стил да как би посъветвал един млад автор да работи в своя стил, който го харесва и да го развива, или по-скоро да пробва различни стилове, за да може да разказва различни истории, за да може да... Или да пробва различни стилове, да, за да си намери своето нещо. Да. Ами, по-скоро е второто. Да пробва колкото се може повече различни стилове, другото да чете колкото се може повече книги, да гледа колкото се може повече филми, музика и каквото и да било. Каквото и да е изкуство, да слуша за да музика дори, референции. Да. За да, защото има случаи, дори аз като рисувам, когато си пусна различен вид музика, аз съм се забелязал, че рисувам по различен начин, да кажем. Например, мене супер много ме успокоява Massive Attack. Ако слушам, просто се до такава степен потъвам в това, което рисувам, че аз даже забравям, че слушам музика. Аз даже не я чувам до такава. Така ми влияе като рисун. Как ти влияе литературата? Ами, да кажем, че отваря третото ми око. Да. Това мога, да, това е. Това е много добър отговор. Добре, а сега в България последните години много хора се заинтересуваха от анимация покрай името на Теодор Рошев и успеха му на Оскарите, изобщо световния му успех като цяло. Полезно ли е това нещо, че повече хора бяха привлечени и то към класическа 2D анимация, която е, нали, с изключително високо художествено ниво като стойност? Полезно ли е това нещо? Какво е твоето мнение за... Очевидно неговата работа няма какво да обсъждаме, тя си е световно ниво, но добре ли е това, че изведнъж България каза, о, анимацията е много важна и има високо художество има в анимацията? Не е просто детски филмчета. Ами като за начало мога да кажа, последните 3 години тези събития, които, нали, има българи, които успяват в Щатите и то на такова ниво, това е супер. Това е супер, защото може да те мотивира, сега, ето, значи може, нали, и так, че това е мотивация според мен за младите. И другото, че без класическа 2D анимация не може да се прави тази 3D, защото 3D-то стъпва винаги на 2D принципи. Всъщност на начина по който разказваш историята, също това е една от основните, нали, неща в киното и в каквато и да било реклама, но изображението винаги, колкото и ние да се развиваме 3D, нали, да искаме и 4D, ако ще, но винаги ще бъде плоско на телефона. Винаги ние ще гледаме, колкото и, например, една картина, колкото и, нали, подробна да я направиш, ти винаги я гледаш върху плоско нещо, което... Винаги се връщаш към класическото. Винаги. Каквото и да правиш като технология. Да. А и класическото е, как да кажа, в 2D анимацията има един много готин чар. Поне за, говоря за старите Том и Джери анимации, например. Или Луни Тунс. Да. Тези, които са толкова
можеш да преминеш отвъд. Толкова живи стават. И едновременно стилизирани и живи. Много е особено чувството. Да, например, аз вече някакси последните филми на Pixar, в това, че те могат да видят всички детайли, нали, как да кажем, всичко е текстурите. Толкова реалистично, да. Текстури. Мен ме отблъска това вече, честно казвам. Да, то се губи, губи се този Looney Tunes стил, това, как кажа, тази свобода, която ти можеш да направиш с молива и листа. Да. Защото при 2D анимацията, както казах в самото начало, тайминга и всъщност ключовите рисунки, къде си правиш, как си правиш блоковете на рисунките, нали, точно най-изразителните, всъщност те правят магията. Промени ли се усещането, че анимацията е само за деца? Разбраха ли хората, че големи хора могат да гледат анимационни филми и това да им даде нещо? Ами аз никога не съм казал, че анимацията е само. Ти не си, но много хора много това мислят. Мислят, да. Ами... Каш анимации се и казва, а децата гледат детски анимации. Филми. Детски филми. Според мен, ако си пуснат Кърич, не знам, ако... да. Например, това е такава анимация, която първо, че изобщо не е за деца, жанрова е. И в същото време има винаги в 2D анимациите, винаги има поне на три пласта се разказват неща. Mm-hmm. Да, децата могат да гледат всичко, което е кют, сладко и нали, украсено и бомбонено, но има и другото, което е, нали, историята, която се разказва, която стъпва, нали, на сценария, нали, на сторителинга, да хване на хора, но винаги има в цялото това нещо объркано, има послания, които, да кажем, само хора, които четат, които слушат определена музика, които, как кажа, дори са определени спортисти, могат да хванат нещо в референции, които са конкретни. Да. Да. Според мен това се получава, защото в анимацията не е само нали, само един човек да го прави. Отборна работа, екипна. Това е много важно. Човек да създаде добър екип и добра среда. Хората не си го представят така. Представят си един човек, който рисува в тъмна стая. В тъмна стая на едно бюро и малко като комиксова работа леко. Една подсветка само да има, за да се сравнява фазите. Да. Това е така. По принцип, когато започваш да работиш, в един момент падаш в тази ситуация. Нали? Ти да си затворен и да цъкаш малко като в кутийка. Да. Но хората, с които работиш около себе си, са много важни да направят обратната връзка за нещата, които правиш. Защото понякога аз, когато рисувам, мога да ти покажа някакви рисунки, до които аз съм стигнал, докато рисувам, но в същия момент ти ще кажеш, това може да го направим още по-голямо. А тук, що не добавим, например, някакви други неща, или за фона, или за персонажа, как може да го изтеглиме повече или да му дадем някаква друг характер. Това е много интересно, което го казва, защото много хора наистина си представят артиста като някой, който не иска да чува чуждо мнение, не иска да знае, седи си затворен. Колко е важна обратната връзка и това социализиране, за да може да твоите творби да минат на следващото ниво. Не дори не като екип от хора, които работите, а просто някой да ги види, да ти да приемеш критиката от някой, който знае за какво стана. Познава изкуството. Според мен е успешният илюстратор, аниматор и артист е човека, който първо знае в своето обкръжение, нали, как да поднесе определена работа. Нали. Какво, ако искам да кажа някаква тематика за нещо, да изразя себе си за нещо и го покажа по един начин, и ти ги покажа, например, слънчеви очила, ако ти нарисувам слънчеви очила, те имат някаква символика. И понякога, когато правиш нещо и показваш на масата, символиката не винаги е най-съща реакцията на масата. Не. И е хубаво всъщност да се допитваш до масата постоянно, да виждаш да тяхните реакции. Да свириш часовника малко. Да, то е като сверяване на часовника, защото колкото повече ти виждаш кое как влияе на хората, толкова повече ти можеш да натиснеш на тия моменти, как да ги засилиш още повече. И да давам пример. Черепа, да кажем, едно изображение, което е супер симпл, обаче къде ти да го покажеш по света? Всеки би казал смърт, всеки би казал, например, пиратство или... Страх някакъв. Страх, да. Някакъв, такива, и тук там някои хора ще кажат анатомия.
Да. Лекари. И в България има и други значения. Има и други значения. Да. Но искам да кажа, че това е символ, който където и да бъдеш по света, да го нарисуваш, ще има няколко послания от това нещо. Нали? И така според мен и трябва да е съвременния артист. Така да прави и да дизайнва нещата, че те да бъдат универсални за каквато и да било култура. Добре, ти каза универсални за каквато и да било култура. Mm-hmm. Ние знаем за теб, понеже сме приятели, че ти си част от графити културата в България. Доколко е универсална графити културата и доколко хората почнаха да си дават сметка, че това, което виждат на стените около тях, не е вандализъм? Виж, ние в какъв бункер сме, няма нито един графит около нас. Може би това трябва да го поправим във втория сезон. Но промени ли се разбирането? Защото България е малко странно още. Ами, като да започнем от, как да кажа, от глобално, да, нали, за графитите. Тяхното стартиране от Филаделфия, самото начало, нали, в 70-те основата, след това през Нью-Йорк и след това през Европа, Азия, Австралия, то повлия на целия свят по много начин. То не е само това на улицата, то е, например, музиката, то е облеклото ни, защото вече всички, който носи тениска, не се замисля, че почти всичко това е базирано на графити културата. И когато носиш текст или надпис, всъщност е също, то по никакъв начин не се отличава от графитите на улицата. Те също си имат основна, нали, буквата, тя има контур, дали ще има 3D или някой друг ефект. Това е същото. Значи за момента, моите наблюдения за световен мащаб, графитите все повече и повече почват да бъдат, не искам да кажа модерни, но по-скоро да бъдат оценявани по начина, по който трябва в самото. Защото в самото си начало... Тоест възприемани като изкуство. Да. Има артисти в света, в които повлияват за това нещо да се случи. Тръгнем да казвам за Нью-Йорк, за началото на Нью-Йорк. Много важен момент е Марта Купър, тя е фотограф. Първият фотограф на графитите в Нью-Йорк. Да, може и преди нея още, и други да е, но тя е най-известна. И заради нея и нейния колега, само че всеки път му забравям името, може, който иска, хората, да. Ще си отговори. Да. Но те двамата, това, което правят е Subway Art. Една книга, която заснема повечето от, така, да кажем, първите графити на влакове в Нью-Йорк. И много от тях след това са сложени в тази книга, която почва да пътува в целия свят. И реално, когато в Англия, например, Голди, хората го знаят, нали, който музикалния, който трябва да знае, той е повлиян от това нещо и много други хора в Бристол, Манчестър, Ливърпул са повлияни от това и започват там да се случват такива неща. Но там има и нека да... Тук малко искам да направя едно разграничаване, защото повечето хора, които виждат тагове по стените, например драсканици, като Левски ЦСКА, те го приличат като графит. Да, хубаво да го обясниш това, точно да, така. Да, а не трябва това да го... Това се дължи на факт, че, например, футболните агитки и други такива фракции, реално те нямат общо с графити културата, която е това. Тези надписи са просто надписи към някой нали, фен-клуб и някакви послания. Ето това е въпроса. Как един човек, който е много далеч от всичко това, да разграничи кое е просто надпис и кое е графити? Ами като за начало, от пръв поглед може да се види тези, които са вандалските прояви, те винаги са с черно, да кажем, и са едни леко разпексилизирани, леко, нали, така да кажем, леко мръсни дори, да ги нарека.
От другите, които имат, нали, имат, сега ще се изразя, нали, малко така, имат пълнеж, контур и, и, нали, фон в същото време, но тези неща, обикновения наблюдател. Зрител, наблюдател, да. Този на улицата, той просто не ги оценява. Проблема наш кафе на много хора, те казват, защо ги рисувате върху сградите, графити артистите, защо рисуват графити артистите върху сградите из града, а не си рисуват на стената в къщи или на платна, които да са в изложба. Това е проблема на много хора. Тях не ги интересувате, казват, ма за мен и това е драсканица, и това е драсканица. Разликата си я виждат много малки групи от хора. Какъв би бил отговор на графити артистите? Да, защо точно се използват стените? Като начало, самата графити култура е започнала от началото с влакове. Да. Но в Бруклин и Бронкс те ги правят, за да им видят името си в небето. Защото влаковете, когато са в кварталите, там където играят и където седят и по цял ден, нали, занимават, те искат да видят името си в небето, защото влака, когато мине, вижда цялото. Точно. И те затова правят тези блокбъстери или whole car графити, за да можеш да видиш името си в небето. Другото, което е, че те са започвали още от ранна детска възраст, например на 9-10. И вече на 15 вече са кингове на квартала. Това е бил техният бунт. Вече... Да. Това е било тяхното занимание. И, например, за едни 5 години това е, да кажем, живота на графити артиста. Да. Говоря за 80-те години, да, нали, в Бруклин и в Бронкс. Защо на стена? Ами, първо, че в Нью-Йорк те започват на влакове. Обаче в Франция, в Англия и в Амстердам няма тази свобода, те да се разхождат в както нью-йоркското метро. Да. Те започват да правят, много от тях започват да правят спирките, някои стени, които са до гарите. Първо се започва стените, които са траксайдовете, тези, които са близки до самите гари. След това започва, нали, по центъра и даже ако се загледаме, много от графитите са на места, на които всъщност рекламните агенции използват. Точно така. И в момента много от графитите са в рекламите, които постоянно гледаме. За финал нещо много, много важно да те попитаме. Има ли аз също като човек, който е с част от хип-хоп културата генерално, има ли все повече и повече инициативи, които могат да покажат, че графитите са нещо, което може да разкраси града, а не да го направи грозен и отвратителен и вандалски? Т.е. да обогатят сивия пейзаж, който много хора познаваме в София. Ами, има една инициатива София Graffiti Tour, която тя се занимава точно с организирането на графити фестивал ежегоден. Всяка година се опитваме да има такъв фестивал. И те също така, София Graffiti Tour е свободен тур, който можеш да посетиш в центъра на София за 2 часа и да разбереш и да се докоснеш до тази култура. И до много, много добри артисти. Да, бих посъветвал хората да се позаинтересуват, да погледнат и да го посетят. Със сигурност поне аз бих казал, че няма изобщо да и бъде скучно. Ще бъдат много впечатлени, според мен. Много хора от това на какво са способни и добри графити артисти. А това е подходът, който е отвътре, от културата към мейнстрим и към хората, докато наблюдаваме кампании, които са наобратно. Мейнстрим, медиите, нали, показват телевизиите, показват графити артистите, показват техните творби. Това също според мен е ценно за това да се популяризира това изкуство и по-скоро да се гледа като изкуство, а не като, както си говорим, да, вандализъм. Да, принцип... По-скоро въпросът ми е, справяте се мейнстрим медиите с така показването в общественото око на какво представлява също тази култура или по-скоро това популяризиране трябва да дойде отвътре, от културата навън към мейнстрима? Мисля, че и двете трябва да ги има. Няма как да бъде само едното. Трябва и двете неща да ги има, но до голяма част и културата сама по себе си с артистите, които правят. Най-важното е тя да не спира.
нали, ние имаме артисти в България, които са на световно ниво, които обикалят целия свят и... Всички знаят за Насимо ето наскоро, и са чували да, за него. Всички знаят да. За Насимо, също така Арсеки и Рейс, искам тук и да спомена за големия проект, който се случи за, на Мария Луиза 11 на Сердика, беше изрисувано Лалето, което е... което със сигурност хората, които минават оттам, го виждат и това е инициатива на Sofia Graffiti Tour. И е много красиво. И също така е, тези артисти са на световно ниво и според мен ето в центъра на София могат да се даде хубав пример за какво може да, до какво може да доведе тази култура. Супер. Много ти благодарим за този разговор и за това, че ни разказа и за анимацията, и за графитите. Това е един разговор с продължение. За да не пропускате още такива готини разговори, абонирайте се за канала на Code Health TV. Бийте към банката, за да чуете ехото.